сладурчета сме ги подредили тук зад вас. Да, всичките. Ама направо красавци. Любимия ми момент, когато дойдат тия фигури, да си ги гушкаме нали? Тук. И аз много обичам фигурите. Сега ги нямахме добре вече са тук. При злите хора. Нали? Що сме злите хора? Е, така ли сме? Злите хора? Пак ли нещо за ние? Че то всеки ден си ние дадам. Понеже нали всеки ден ми каза, че трябва да носа новина, днеска носа лоша новина. Няма как. Трябва, еми стига сега, само бременни, няма бременни. Сега има лоша новина. Починала е майката на Жени Калканджиева и трябва да изкажем нашите най-искрени съболезнования и на Жени да й пожелаем много здраве и да продължава. И да продължава напред и да се държи, защото тя майка не беше добре. В последно време Жени се грижеше за нея, така че да намери сили да продължи напред. Тя ще намери, тя много силна. Аз съм имала удоволствие да се запознавам с майка. Майка беше много готин човек, така че леки пръст. Да. Да се върнем към лайфа с нощи и към това, което предстои да се случва в Big Brother. С нощи, как ви се стори? Назряха ли конфликти, някакви неща, които да се ви... Нашите прогнози се сбъдват, защото това, което видяхме, че най-после този дългоочакван конфликт между Ирина и между Миглена, очаквахме да се състои. Той с нощи се състоя. Видяхме го. Видяхме каква омраза таят една към друга двете. Сега видяхме каква неприязан има една към друга. И се видя и в номинация. А Жанчето на тая война с всички, на която се изправя само да си взема книгата любима, да. Защото... така. На мен пък това ми се видяха едни от най-силните номинации, най-аргументирани, с най-ясни, точни доводи. Много рядко можем да видим толкова силни номинации от почти всички съквартиранти в къщата. Обикновено са неаргументирани, слаби, вяли, търсят подмолателе. Чак ми се сториха лоши в един момент. Викам, крайни, просто трябва да ги кажат пък всичките те неща. Имаха достатъчно аргументи, да. Не вадат нови. Много интересни номинации, изключително интересни номинации. И започват да се свалят картите. Лека по лека. Сваляне. Значи лека, точно по лека. Това се случи, защото от това, което видях с нощи, видях много искрени хора. Много разголващи се хора. Не знам дали ми направи впечатление. Роро, който за първи път открито говори за своята сексуална ориентация, до този момент той никъде публично не я е заявявал, но той каза, аз по никакъв... Аз по никакъв начин не се срамувам от моята сексуална ориентация и каза много, много верни неща в номинациите си. Добре, айде да започнем тогава, за да ни стигне времето. Сега ще видим аргументите за първия номиниран Лили. Тя събра и най-много гласове и след това ще коментираме. Лили, заради липсата и на желание да се бори и липсата и на желание за победа. Категорично отказа да носи кукленските окови и заради това ние загубихме 50% от бюджета. Не само на нея и беше тежко, на всички нас ни беше тежко, но никой друг не се оплака. И за мен това е глезотия и лигавщина. Лили, разбира се, съчувствам за болките на всеки един, но когато е подписал договор, всеки един е знала какво предстои. Мисля, че дисциплината тук и липсва в този момент. Това за мен е нещо, което ме дразни и го споделям. Което ме дразни е това. Високомерие, надменност. Едни 50% не знаят да значат нищо. Едни 10%. Да не осмисляш, че тия 10% са част от нашия хляб. И да даде повече, колкото трябва. Лили, тъй като си мисля, че тя не е достатъчно физически издръжлива, една от основните причини да загубим седмичната ни мисия е това, че тя не можа да седи с тази дървена конструкция на гърба си, да показва слабост. Заяви, че нито на йота няма да рискува своето здраве, психическо или физическо. И си мисля, че в едно стадо, болното животно, първо си отива. Лили е най-слабото животно в стадото. Аз мисля за стадото. Аз мисля за това да си изпълняваме мисиите до край и някакси тя пречи. Лили, защото ние, може би, тази седмица, която идва, няма да имаме цигари. Което за мен е проблем. И главно това се случи, защото Лили отказа да участва в мисията. В началото се опитах да я извиня. Но след това тя ми каза, че
Тя всъщност би се отказала и от други мисии, просто защото здравето е най-важно. Не смятам, че трябва да има такъв човек в къщата, който така с лека ръка да си се отказва от мисиите, без да по никакъв начин да се съобразява с другите хора и техните нужди. Лили, по няколко причини. Тя е жена от едно друго поколение, което в момента изпадна в някакъв тип летаргия. Тя не само застраши, но почти като тайна мисия провали една мисия. Мисия много тежка и много трудна за всички нас. Без апелационно, без да се помъчи, дори да си сложи тази установка, както и животите помагат на екземпляри, които са по някакъв начин засегнати, ранени, щяхме да я обградим с внимание и ние до този момент я щадяхме. Тя се чувства достатъчно, как да кажа, недосегаема от гледна точка на наказанията, по проста причина, че там едно от травчетата всеки ден ни се доставят добри, лоши, малко или различни някакви нейни продукти, но може би това е причината тя да не се отнесе достатъчно отборно към това ние да изпълним мисията си и сега в момента да сме принудени да разделяме военновременни помощи. Всеки да получи по 2 яйца, една ябълка и 3 сухара и до края на седмица да се оправя както може. Лили, под тънкия глас и усмивката и желанието да е близка с всички, да се разбира с всички, всъщност се крие една дама, която обича да уязвява. Става дума за ситуацията, в която бяхме двете на двора. Не знам откъде стана дума за майки, деца. И Лили сподели с мен колко прекрасно чувство е това да имаш дете. Аз замълчах и мисля, че всяка интелигентна жена и всеки интелигентен човек в тази ситуация просто щеше да спре и може би да се досети, че темата е деликатна. Лили обаче не спря, а продължи. А не до там мило според мен, аз така го усетих, с това как спокойно някога и на мен ще ми се случи. Мисля си, че може би не е чак толкова добър човек, за колкото се представя. Според мен по-скоро един не толкова хрисим, а по-скоро деспотичен характер. Лили не е достатъчно мотивирана, нас ни трябват силни хора, с които да може да печелим мисиите и да вървим напред. Цяла седмица си абсолютно нито веднъж не се появи в кухнята да помогне, а след като ние определихме за най-мързелива, се активизира и започна да се опитва да трупа дивиденти с присъствието си в кухнята. Това на мен не ми харесва. Като се започне от болно животно да се свърши до това, че не е толкова добър човек, нещо, което Надя каза, много остри критики по всички фронтове към Лили. Аз, както казах вчера, според мен тя тази седмица ще бъде под много жесток обстрел и само това, което видяхме, може би самото начало на това нещо. А няма ли да се случи само в изповедалната? Мислиш ли, че ще се случи и иначе в къщата ще го усети? Да, то се усеща много назряване на напрежение между тях. Те не го скриват и според мен тази седмица ще бъде изключително тежка за нея, но ако трябва да съм напълно честна, това, което виждам, това, което чувам от останалите съквартиранти, то от хора, които по мое мнение са здраво мислещи, адекватни и аргументирани, тя до някаква степен си го заслужава. Аз продължавам да твърдя, че това е новата Луна в къщата, независимо от това, че няма такива проявления, каквито имаше Луна, но тя продължава да бъде много сериозен дразнител за всички съквартиранти. Малко гледаш се окаже, Лили, аз понеже познавам, не познавам такава светлина. Както се вижда, тя дори е и нелоялна към останалите. Не само в състезанията. А ти разбрали това състезание с готвенето по беше, в което тя каза, аз няма да влизам в състезанията на УТИ, само ще помогна малко на... Вижте, тя няколко... Какво беше това? Това е едно такова наречено звездеене. Разбираш ли? Тя просто се изживява в ролята на звезда, независимо, че от доста години не е била на екран. Че когато говорим за 16 човека вътре в къщата, и всички са на едно мнение, няма как това да бъде различно от това, което те усещат вътре. Защото сензитивността в къщата е много силна. Контактът е абсолютно... Искаш да кажеш, ако при един лично отношение, един греши, няма как всички да мислят по това начин. А тук е едно цяло. Само искам да върна много леко на миналата година на сезона на Аделина на Ади, която беше претърпяла, беше в ремисия след рак на дебелото черво. Е как тази жена един път не предяви някакви претенции, седя навънка с дни и така нататък в мисите, изключително
борбен характер, силен характер. Че познава хора с по-сериозни проблеми, които да, въпреки това са опитвали. Аз давам този лек пример, просто защото той не е лек, а е много ясно ги разграничава нещата. Аз съм участвала в формат, в който беше много тежък физически и имаше хора, включително аз, с много сериозни травми. Никой не е казал едно М и такова. Нали, в момента, когато нещо зависи, нали, както те говорят за стадото, защото те реално са едно стадо. Нали, крайна сметка, това как се представят на мислите, зависи, нали, тяхното изхранване в тази седмица, е, което според мен не е малко. И другото нещо, което мен никога не ми е минавало през закъл, когато аз съм участвала в формати, когато други мои приятели са участвали, винаги съм им дала един съвет, не дей да се цепиш от колектива. Това, че имаш собствена храна там и си отделил едно равче, това е изключително дразнещо. Да, а мислиш, че тя цепи или те отцепват? Тя се опитва нещо. Тя е главният виновник. Тя е главният виновник. А положение за това равче, за което говори Рут, че тя го има, би трябвало тя абсолютно да даде всичко от себе си, за да помогне за тази мисия, за да не страдат те. Абсолютна проява на егоизъм на 100% и никой не може да ме убеди, че това не е проява. Именно, имайки собственото си рапче, трябва да си кажа, бе, дали аз имам, дай всичко ще направя за вас. Тони, напъни се, защото сме три жени. Не, аз няма да се боря тази сутрин, вие сте много приказливи. Това, което ми прави впечатление, е, че тази жена е глезена жена. Тя явно е глезена жена в реалния живот и тя си пренася своето поведение в къщата. Очевидно, тя просто не е активен типаж. Очевидно, тя не е ангажирана в общество. Очевидно, тя не се социализира лесно. Не разбира другите. И пак повтарям, едно изречение само. Тя за пореден път доказва, че не е отборен играч. И през живота си не е видяла и спорт. Спорта учи на много неща. Това е човек... Не всички спортуват. Не всички, но голяма част от хората, които спортуват, няма значение. До дух. Не, до дух е, да, факт е, но има хора... и това има като за това, Валю, никакво повлияе непрекъснато на този дух, на тази отборна игра, това, което му липсва. Така ли? Много е готин. Всички сме почитатели. Дайте да видим, Жана, няма да ни стигне времето. Не знам как номинираха Жана, защото имаме 4 номинирани. Само да кажа, че много от това, което казва, че те трябва да бъдат за пример. Наистина най-възрастните хора в къща трябва да бъдат за пример. Айде да видим сега.